България, а и по цял свят, школа Колорит, честит празник! Тук сме с малка група деца от хор Звъника. Много спонтанно пристигнахме и както виждате, някои от децата дойдоха направо от училище. Дойдохме като при най-скъпи приятели, за да ви кажем честит 20-ти рожден ден и да ви пожелаем да сте здрави и нека да бъде благословен таланта ви да създавате красота още много, много години. А сега, в знак на нашето прекрасно творческо сътрудничество, аз искам от името на многобройната армия Звъники да поднеса на госпожа Майя Ананиева нашия сладък двоен компакт диск и може би по Коледа ще звучат нашите коледни песни и децата ще създадат най-красиви творби. Честит празник още веднъж, а за вас и за всички гости ние избрахме да ви поздравим с една жабешка полка от Христо Илиев. Заповядайте! Като домакин от името на Регионалния исторически музей си позволявам първо да благодаря на хор Звъника и на госпожа Делинска. Уважаеми дами и господа, скъпи деца, няма да скрия, че вълнението ми е голямо и веднага ще кажа защо. Зад витрините в тази зала са показвани златни тракийски съкровища. Показвани са доспехите на велики български средновековни владетели. Показвани са личните вещи на апостола, но толкова красота, толкова талант, толкова радост за очите и за сърцето, сътворена в нашия град, за първи път показваме. Са връзките между Регионалния исторически музей и школа Колорит. Направихме няколко прекрасни изложби и сега последните дни, когато колегата Марио Милев и Майя, позволявам се да я наричам от години вече така, защото сме съмишленици и искрени приятели, видяха изложбата и си мисля, колко често по различните медии определят един човек като посланник на България в чужбина. Не, посланниците на България на Плевен тази вечер са тук в тази зала. Попитах Майя Ананиева колко награди е получила през тези 20 години. Тя не можа да ми каже точно,
защото са повече от 3000 от целия свят. И целият този свят знае за нашия град, знае за България, благодарение на тях. Затова искрено и от сърце и с голяма радост им казвам честит празник, да сте живи и здрави и вратите на Регионалния исторически музей са винаги отворени за школа Колорит. Нашата арт-школа Колорит стана на 20 години. През тези години тя се утвърди като една от водещите детски школи в света. Ярко представя таланта на българските деца в областта на изобразителното изкуство.